Затваряне на кардиологичното отделение от 1 февруари и спиране приема на пациенти с сърдечни заболявания. Такава опасност грози многопрофилна болница за активно лечение Христо Ботев, ако не бъдат намерени спешно специалисти кардиолози, които да заемат овакантените места от началника на отделението доктор Петя Йорданова и доктор Даниел Попов, както и трима лекари-специализанти. На работна среща днес ръководството на болницата, директорите на регионалната здравна инспекция и районната здравноосигурителна каса, ръководството на звеното за инвазивна кардиология са обсъждали всички възможни варианти за спасяване на кардиологичното отделение. Всички участници са се обединили около тезата, че трябва в най-кратки срокове да бъдат осигурени квалифицирани специалисти, лекари-кардиолози и професионалисти по здравна грижа за покриване на 24-часов график във връзка с изпълнение на лечебно-диагностичните дейности в отделението. В противен случай развоят е един. Временно затова докато не бъдат намерени необходимите кадри, каза за телевизия Римекс директорът Орлин Цветков, който обаче отказа да застане пред камерата ни. Той поясни, че напускането на медиците означава невъзможност за изпълняване на медицински стандарт по кардиология, касаещ дейности от трето ниво на компетентност. Без необходимите специалисти ще бъде спъната работата и на структурата по инвазивна кардиология, тъй като двете звена са взаимно свързани и работата се извършва съвместно от двама инвазивни кардиолози и двама специалисти-кардиолози. Цветков бе категоричен, че обвиненията, които бяха отправени преди време срещу отделението по инвазивна кардиология, всъщност са станали причина за кризата, в която се намира сектора в момента. Въпреки че на нарочна пресконференция бяха изнесени обективно реалните факти, това не доведе до необходимия резултат. Стигна се до там, че ръководството на инвазивна кардиология подаде 3-месечно предизвестие за прекратяване на дейността си, което изтича в средата на март. При така създалата се ситуация, дейността му се спъва месец и половина по-рано. Какво обаче ще стане с пациентите, които имат нужда от адекватно лечение? Оказва се, врачанската болница няма договорка за пренасочването им към друго лечебно заведение. Отговор на този въпрос може да даде ръководството на спешния център, категоричен е Орлин Цветков. Но изниква още един въпрос. Дали дори и при хипотетично създадена добра организация няма да се окаже късно за едно транспортиране до София, Монтана или Плевен?